Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Димитър Костов се интересува от това какви системи се използват или не се използват в автомобилите от Рали Спорт. Примерно има ли ABS. В Рали Спорта, както и в Формула 1, доста голяма част от така наречените помощни системи за пилотиране бяха отстранени отдавна. Няма ABS, няма Traction Control, няма един куп елементи, с които хората са свързани в серийните автомобили. Просто всичко е подчинено на един съвсем друг тип техника. Знаете, има така наречените секвенционални подредени скоростни кутии, има диференциали с ограничено приплъзване, но няма системи от типа на ABS, Traction Control и така нататък. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.